Добър вечер, в понеделник, 2 декември. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. България се прости с легендата на киното и театъра Стефан Данаилов. Върховният административен съд върна колите в морската градина на Варна. Решението е окончателно. Богата музикална и театрална програма очаква варненци и гости на града за коледните празници. България се прости с легендата на българското кино и театър Стефан Данаилов. Поклонението беше в сградата на Народния театър Иван Вазов в София. Достолепният актьор беше положен в затворен ковчег от махагон. Стотици си взеха последно с Богом с мастъра. Каза, не ме жалете, живял съм както трябва. Штурчо, прекрасен, талантлив, обичлив. Той не е виновен, че беше толкова прекрасен. Урока, който запомнихте, научихте, ще помните, ще пазите или пък момента? Че трябва да бъдеш добър човек. И то не е, че нещо го налага, а просто когато си такъв, това е най-хубавото. Като съратник, съмишленик в политиката, съм го запомнил с ясна, чиста, убедителна позиция. Когато станахте президент, той ви се обади. Какво ще запомните от разговорите, срещите с него? Много неща мога да запомня. Едно топло бащинско чувство. Той беше изключително открит човек. Аз съм работила с него като министър на културата. В качеството му на министър на културата имахме много интересни съдържателни разговори. Хора като него са иконите, двигателите на живота, така че те трябва вечно да ги помним, защото са някакъв жалон за поведение, начин на живота. Стефан носеше доброта в себе си и раздаваше на другите. Винаги се преживяваше и болките, и тревогите на останалите като свои. Ние с него направихме една балетна постановка, аз, той, Орфи и Николай Николаев, Лебедово езеро. Той беше бухем, обичаше живота, радваше се, взимаше от живота всичко и му връщаше. Колко много любовме дал годините на мен и своите студенти, на хората около себе си, че... Ние си имахме закачки, защото аз съм от Арсенал, от Челси. И това му бях последните, като го видях. Той вика, как е Челси? Викам, бос, добре, биете. И това беше последното, което... Той много тихо говореше накрая. Той ме съветваше. И за футбол, и за много други неща. Що сме наивни и двамата. Бяхме наивни и двамата. Той беше аз, ще отида скоро при него. Оставам го, изпращам го с много обич. Няма спомени. Обичаме го и толкова. Аз съм сигурен, че сега той някъде гледа и за пореден път си режисира дори своето програме с една усмивка. Много голям българин си отиде. Благодаря ти, че ни остави домашно. Да напишем отговор на литературен въпрос. Достоен ли съм да съм твой ученик? С Богом, мастър, прости ни. Обичаме те. Към важните теми от Варна и региона. Върховният административен съд върна колите в морската градина на Варна, поне до влизането в сила на промените в генералния план за организация на движението на територията на общината. Това става ясно от разпространено днес определение на съда. Ето и подробностите. Върховният административен съд на България нарежда да се прекратят безусловно действията на кмета на община Варна и на служители при звено Общинска полиция,
изразяващи се в поставяне и държане на нови пътни знаци Б2 и Т17 в началото на пътя от булевард Княз Борис I при КПП Делфинариум, местност Салтанат, както и действия на служители на звено Общинска полиция Варна по осъществяване на контрол за спазване на забраната за движение на моторни превозни средства на територията на местност Салтанат. В мотивите си Върховният административен съд сочи, че от представените по делото доказателства се установява, че е започнала процедура по одобряване на общ административен акт, а именно промени в генералния план за организация на движението на територията на община Варна, но процедурата не е приключила и няма издаден административен акт. Следователно и извършваната контролна дейност от служителите на Общинска полиция Варна във връзка с тези знаци не се основава на административен акт или закон. Определението е окончателно и не подлежи на обжалване. Отново на тази тема, по-късно днес от Община Варна изпратиха съобщение, което гласи: с заповед на кмета на Община Варна от 27 ноември одобрен проекта за актуализация на генералния план за организация на движението, а с заповед от същия ден са одобрени правилата за достъп на територията на Приморски парк. Извършваната контролна дейност от служителите на Общинска полиция Варна във връзка с поставените знаци Б2 и Т17 е в сила. Задържаха за 72 часа 37 годишна жена от Варна, обвинена за умишленото убийство на родния си баща, съобщават от прокуратурата. Тежкото престъпление е станало в петък в дома на бащата. 61 годишният Стоян е бил намушкан 4 пъти с нож от неговата дъщеря Елеонора. Смъртта е настъпила след проникване на хладното оръжие в аортата. На мястото на престъплението е намерен ножът, както и други доказателства, уличаващи дъщерята на жертвата. Ако бъде призната за виновна, жената може да получи присъда затвор от 15 до 20 години доживотен или доживотен затвор без замяна. А от Българската агенция по безопасност на храните започват проверки заради предстоящия Николден. Те стартират от днес и ще продължат до 6 декември. При открито нарушение размерът на санкциите варира от 1500 до 3000 лева в зависимост от това дали е физическо или юридическо лице. Българската агенция по безопасност на храните започна засилени проверки на обекти за отглеждане на аквакултури, за производство и търговия с риба и рибни продукти, заведения за обществено хранене, складове, пазари и борси в цялата страна. Тематичните проверки за Николден са свързани с интензивното предлагане и търсене на храни за празника и се провеждат съвместно с Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури и Комисията за защита на потребителите. Обект на засиления контрол ще бъдат документите за произход и безопасност на рибата, спазването на сроковете и условията на съхранение, правилното етикетиране на продуктите, регистрацията на обектите, съответствието на сградов фонд и оборудване с законодателството за храните. Специално внимание ще се обърне на случай на продажбата на риба и рибни продукти на нерегламентирани места и от нерегистрирани търговци, за да се гарантира здравето на потребителите и безопасността на храните. При съмнение за нередности или за безопасността на храната, потребителите могат да подават сигнали онлайн през сайта на агенцията или на телефон 0700-122-99. Нелегален казан за варене на ракия и над 1 тон незаконно изварена ракия изеха служители от Главна дирекция митническо разузнаване и разследване при акция в селище край Варна. Проверката е извършена по оперативна информация за незаконно изваряване на етилов алкохол. Първоначално митническите служители откриват работещо съоръжение за дестилиране на етилов алкохол. В съседна постройка в същия имот са намерени и пластмасови бидони с 1100 литра етилов алкохол с характеристики на ракия. За открития алкохол не са представени никакви документи за платен или обезпечен акциз по закона за акцизите и данъчните складове. Отличиха с награди талантливи студенти в Икономическия университет във Варна. Лауреатите на 6-те ежегодни награди на фонд за финансово подпомагане бяха отличени за постиженията си в специалностите икономика и бизнес информационни системи в навечерието на студентския празник 8 декември.
Шестите ежегодни награди на Фонда за финансово подпомагане на талантливи студенти към Центъра за изследване и прилагане на нови информационни и комуникационни технологии бяха връчени в Икономически университет във Варна. Кандидатите се избират по специална процедура от експертния съвет на центъра. Фондът е учреден преди 6 години от Георги Зеленков и професор доктор Аврам Ескенази с благородната цел да подпомогне професионалното израстване на студенти от специалностите информатика и бизнес информационни системи в Икономическия университет. Наградите, които раздаваме ежегодно, не са толкова, нямат толкова финансово измерение. Даже нямат финансово измерение. Няколко стотин лева едва ли биха променили живота на някого. Те са повече символ, мотив, вяра, че хората, които градят съвременна България, ще настъпи момент, в който ще прогледнат навън и ще прогледнат към университета, който са завършили. Средствата се набират единствено от дарения и се изразходват само за награди. Сред отличените студенти е третокурсникът Любослав Александров от специалност информатика. Към този момент мислям да оставам в България. За мен голяма мечта е да се в даден момент да имам фирма, в която да се занимавам също така активно с софтуерна разработка и разбира се да подпомагам и аз талантливи студенти, които ще дойдат след мен в този университет. Сред дарителите на фонда е и ректорът на университета професор Евгений Станимиров. Самостоятелно в живота трудно се върви напред. Работи се в екип, защото солисти търсят единствено и само в операта. Нали така? В живота се цени екипната игра. Професор Станимиров също получи сертификат в знак на благодарност за дарението си. Областната дирекция на МВР във Варна издирва непълнолетната Никол Каменова Любенова на 15 години. Тя е напуснала дома си в Провадия на 28 ноември, четвъртък, като тогава е в неизвестност. Момичето е на видима възраст около 15-17 години, с ръст 160 см, телосложение закръглено, кожа бяла, косата ѝ е черна, с лек оттенък в краищата, чуплива. Никол Любенова е била облечена с черно яке и черен клин, обута е с бели маратонки. От областната дирекция на МВР апелират към гражданите, които имат информация за местонахождението на Никол Каменова Любенова, да позвонят на телефон 112 или да подадат сигнал в най-близкото поделение на МВР. На 9 декември започва изплащането на декемврийските пенсии и коледните добавки, съобщиха от Националния осигурителен институт. Пенсиите ще се изплащат до 20 декември. 1 250 236 пенсионери ще получат коледни добавки от 40 лева. Условието за тях е пенсията или сборът от пенсиите заедно с добавки и компенсации към тях за декември тази година да е до 364 лева. На 9 декември започва изплащането на декемврийските пенсии. То ще продължи до 20 декември, съобщиха от Националния осигурителен институт. Изплащането на сумите чрез пощенски станции ще бъде извършено съобразно изготвен график, предварително обявен във всяка една от тях. Преводите на декемврийските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават парите си по банков път, ще бъдат извършени на 9 декември. Новините от света. Земетресение с магнитуд 4 по Рихтер беше регистрирано около 5 часа тази сутрин в Босна и Херцеговина, съобщи сръбската национална телевизия. Трусът е бил на дълбочина около 15 км. Епицентърът му е на 24 км североисточно от Невесине и е бил усетен в Херцеговина, Сараево, Дубровник, Далмация и Черна гора. Още новини от света вижте в следващата хроника. Многохиляден протест във Валета с искане за незабавната оставка на премиера на Малта Джозеф Мускат тази нощ. Министър-председателят беше обвинен в намеса в разследването на убийството на журналистката Дафне Галиция през 2017. Общественият натиск върху Мускат да напусне поста си започна преди няколко дни. Той обяви, че няма да подаде оставка веднага, но подчерта, че на 12 януари до година ще започне процедура по избирането на негов наследник, начело на управляващата ляво-центристка партия. Партия.
Във Франция проливните дъждове продължават да създават проблеми на властите. Вече е обявен червен код за опасност от наводнение в югоизточните части на страната. В някои градове улиците се превърнаха в реки, а пожарникарите се бориха цяла нощ с стихията. Един от най-тежко засегнатите райони е градчето Манделюл-Ла-Напул, където спешните служби са получили над 1800 обаждания с молби за помощ. 52 души са били спасени от прииждащите води. Отново у нас богата музикална и театрална програма очаква варненци до 21 декември в рамките на 20-я музикален коледен фестивал и 10-те коледни театрални седмици. Любими заглавия, както и представления за децата, ще предложат варненските опера и театър. Поредица от звездни и обичани спектакли представят Варненската опера и театър в рамките на 20-ти музикален коледен фестивал и 10-те коледни театрални седмици. До 21 декември варненци и гости на града могат да изберат свое любимо сценично събитие от богатата програма на двете инициативи. Започвам с музикалния коледен фестивал. Много хубави оперни и балет, например, на Спяща красавица вече са факт в изминалия ноември месец. Безспорно декемврийската програма се очаква да разцъфти, защото така и приляга да бъде. Тази седмица, освен премиерата на Копелия, в четвъртък и петък, публиката на 6 и 7 декември ще успее да види едно от най-мащабните представления с премиера в 2019 година. Това е Княз Игор. Над 10 различни заглавия, сред които мюзикалите Уестсайдска история, Любовта никога не умира и Да пееш под дъжда. Мултимедиен концерт 4-те годишни времена от 4-ма композитори, както и концерт с музиката на Щраус. Сред театралните постановки, които публиката ще види, са Драконът и Двубой по Иван Вазов. Разбира се, ще видите всички познати лица от нашата актьорска трупа, някои в амплуа, което и досега сте виждали, други в ново амплуа, така че сме в очакване. От 12 декември на сцена Филиал децата също ще могат да преживеят един забележителен театрален спектакъл с коледно настроение. Всички деца ще имат шанс да гледат приказката Джуджетата и обущарят по братя Грим всеки ден до 22 декември. В нашата версия вие ще видите цял един град, населен от много персонажи, Джуджетата ще дойдат наистина, а този град решихме да го кръстим Варна. И това е Варна от вашите и наши спомени, представи. Тоест, това е един град край морето, който е изпълнен с много любов, с много приятна атмосфера. Града, какъвто е от нашите, отново казвам, хубави детски спомени и какъвто искаме да го видим в коледните празници. Пълната програма на 20-я музикален коледен фестивал и 10-те коледни театрални седмици може да видите на сайта на Театрално-музикален продуцентски център. В края на емисията ви напомням, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделям. Останете с програмата на телевизия Черно море. След малко започват спортните новини. От мен и от целия екип. Приятна вечер!